Как да бъде отбелязан тази година 24 май? Общината ще чака идеи от страна на директорите на училищата. От регионалния инспекторат ще им окажат съдействие. С предложение при подготовката на тържествата могат да се включат и детските градини, уточни главният експерт образование Мариана Славова, която бе официално представена на днешната среща. Моля всички директори да уточните маршрутите за празничните шествия по повод 24 май, както и местата, където могат да се събират абитуриентите за 24 и 25 май. И в срок до 28 април да ни представите на имейла информация за мястото, формата и начина на провеждане на празничните тържества. Масови прояви в двора на училищата може да има до 13 часа на 24 май. След това те трябва да бъдат освободени заради разполагането на изборните секции. Заради съвпадението на евровота с баловете, абитуриентите са предпочели да се събират направо пред паметника на Кенана. Тази година голяма част от зрелостниците са предпочели да си останат в Хасково за празника.